Здравейте, приятели, аз съм Тодор Колев и сега ще ви покажа моя вул. Всъщност той не е моя вул, ами е един, който аз сам направих. В смисъл, защото не намерих своя, а пък исках вул да участва. Вижте, имах Скайлър, но не ви я показвам, защото беше много занемарена. И виждате, това е вул. И взех и тялото, и така взех и тялото, той много му падаха шапката и тоягата, и аз ги имах в кутията, ма не можах да намеря. И виждате, сложих едно такова лице, мустаците на Флинтлок и шапката и тоягата на Вул. Това лице не е добро, в смисъл то е такова нормално, без такова. Ще кача клип днес, друг, с моята поредица. Всъщност имам едно лице и мисля да му го сложа. Едно с очи, за да не ми е без очи. Искам много да направя поредица и понеже искам да я направя като другите канали, за да не споменавам имена, казвам другите канали. И искам да ви покажа нещо друго. Например, старите ми крака на Наракан. Всъщност те ми бяха най-първите и ми харесваше. Но вече вижте, че не стават. Те по принцип стояха ето така или не, онова беше така. И надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се. Кажете на своите приятели. Ако не ви хареса видеото, дайте палец нагоре. Не ми се ще, но дайте го. Ако не ви хареса, ако ви хареса, дайте го нагоре и абонирайте се за мен и чао!